Здравейте, казвам се Диана и това видео беше генерирано чрез изкуствен интелект. Банковата индустрия възприема технологиите на изкуствения интелект, за да повиши оперативната ефективност, да подобри обслужването на клиентите и да оптимизира вътрешните процеси. С способността на изкуствения интелект да анализира огромни количества данни, той позволява по-добри кредитни оценки, откриване на измами в реално време и персонализирани финансови продукти, осигурявайки по-безопасни и по-бързи транзакции за клиентите. Системите, задвижвани от изкуствен интелект, също така предоставят автоматизирани съвети за инвестиции и управление на активи, правейки тези услуги достъпни за по-широк кръг от клиенти. Въпреки това, с ползите идват значителни правни съображения, особено по отношение на поверителността и защитата на данните. За да се отключи напълно потенциалът на изкуствения интелект в банковия сектор, са необходими ясни правни рамки, които да гарантират етичното използване, да предотвратят пристрастия в процеса на вземане на решения и да защитят данните на потребителите. Отговорното внедряване ще помогне за поддържане на доверието на клиентите, докато се максимизират ползите от изкуствения интелект за банковия сектор. Свържете се с Crowdy Tag AI, за да научите повече.